Няколко думи за така наречената пловдивска група. Да, разбира се. Разбира се, не се спрях много върху това, защото аз си служа с много примери, опитвайки се да докажа, че става дума за тенденции. Тенденциите имат по-широка средностатистическа база, в която са важни не само най-добрите автори, каквито са представителите на Пловдивската школа. За да докажем, че става дума за тенденция, тя трябва да има своята масовост във всички, така да се каже, сегменти на художественият живот. Пловдивската школа, не знам дали ще ни стигне времето, за да разкажа много за нея, но без съмнение, така да се каже, една от първите, които се заявява така категорично, още с изложбата на извънстоличните и на пловдивските художници в началото на 60-те години, когато за тези промени повече се говори, отколкото те да бъдат реалност. Причината за това, между другото, е точно в отношението на властта. Спомням си един разговор на Кирил Кръстев с Любомир Пипков, състоял се доста по-рано, в края на 40-те години, за възможните източници на модерност, когато Любомир Пипков казва на Кирил Кръстев: видите ли, ние успяхме да убедим властта, че съвременна музика е модерната музика и трябва да стъпвам на модернизма. И добавя: ако вие се бяхте опитали да направите в изкуството 1/10 от това, което ние правим в музиката, щяха да ви вкарат в затвора като вредители и развращавачи. Тази дума винаги малко ме озадачава. Докато през 60-те години, значи този период не започва, разбира се, точно на 60-та година. Неговите основания са пак в политическите решения на априлският пленум през 56-та година и на неговия прецедент. Това е 20-тият пленум на Конгрес, на Комунистическата партия на Съветския съюз, която осъжда култа към личността и набелязва нова политика в културната сфера. Тоест, когато се говори за това разведряване на априлското поколение, това се случва около 56-та година, но не е възможно изкуството да направи веднага този обрат. Първите ясни манифестации на тази нова чувствителност виждаме точно в младежката изложба, изложбата на пловдивските художници, които също тогава са едни млади ентусиазирани хора, и изложбата на извънстоличните художници. И пловдивските художници прозвучават много силно, много специфично и по един много характерен за тях начин. И тук пак ще кажа, малко не искам да се получава като мантра, но това е защото те стъпват на своята художествена традиция. В пейзажа, в композицията, в портрета, най-вече с звучния си колорит, с условния си такъв композиционен ред, с желанието за една ударна изказност, с желанието да се изяви по някакъв начин тази субективна енергия. А всеки един от тях е забележителна личност. Всеки един.